Добър ден, привет на всички. Петя, поздрави нашите зрители. Здравейте! Не знам дали забелязвате, но ние се намираме в една своеобразна гора, широколистна гора, красива гора. Петя, кажи на нашите зрители къде се намираме. Намираме се в гора. Точно така, отлична луйка. Ние се намираме, как да се изразя, ние се намираме в гора. Днес желая да си поговорим по едни наболели теми, едни наболели въпроси, ако искате да вземете, които карат жителите на тази гора да страдат, да плачат, да ги боли, да търсят майка си, да търсят баба си, да търсят своите лели, дори ако искате го вземете. Това са теми на разговор, които именно в момента, в текущото време, в настоящето са изключително актуални, защото се случват на момента. Това се отнася относно съответните, знаете, празници са в момента и се отнася до именно тези коледни празници. Новогодишни празници, знаете, дядо Коледа, дядо Мраз, друг дядо, знаете, има и други дядовци, има всякакви дядовци на този свят, на тази земя. Петя, ти лично съгласна ли си с избора на тема, която аз съм подбрал? Да, съгласна съм. Първо, причината, поради която сме дошли в тази гора, е, че желаем да обсъдим, да направим обществено достояние, нейните проблеми, нейните болешки. Както вече споменах, празници са, традиция да се подаряват подаръци, да се получават подаръци, изобщо да се правят, ако искате го вземете, транзакции с подаръци. На мен лично ми транзактираха тази краставица, получиха като подарък за Коледа. Да, точно така, краставица. Петя, ти лично, като човек, като студент, като личност, обичаш ли краставици? Да, аз много обичам краставици. Така, както казвах, на Коледа се подаряват подаръци, дали по американска или по християнска традиция, това е друга тема, но е факт, че на Коледа се подаряват подаръци. Не обаче такъв е случая в тази гора. Тук животните вече с годините не получават подаръци. Наскоро пак получих писма в своята поща, пристигнаха десетки писма, зов за помощ, местните животни ми пишат. Те ми казват: бати Иво, нямаме подаръци за Коледа. Бяхме добри животни, послушни животни, помогни ни. Те искат моята помощ. Ще се запитате, защо тези послушни животни, тези добри животинки, създадени от Господа, защо тези животни не са получили подаръци за Коледа? Отговорът е елементарен, той е очевиден, да не кажа дори очеизбождащ. Значи в тази гора е видна липсата на комини. Просто липсват комини по дърветата. Знаете, дядо Коледа ползва именно тези коминни устройства, тези така наречените в България ги наричат комини. Той поставя в тези комини подаръците, той ги ползва за да инзертира, простете моят френски, своите подаръци, но уви, тук с години липсват комини. Тук до мен е именно една от потърпевшите животинки, това е Петя. Да, точно така. Петя е една от... Тя е всъщност катерица. Вече от 4 години е катерица. Тя се занимава сериозно с катеричокстване и други катеричи дейности. Съвсем професионално, катерене също ползва.
Но по тези теми с Петя ще разговаряме друг път. Сега сме тук именно да обсъдим въпроса с подаръците и с другите краставици, които животните тук не са получили. Петя, ти получи ли специално за тази Коледа през 2013 година, като човек, като клиент, ти получи ли персонален, партикулярен подарък от, как се казваше този човек, от дядо Коледа именно? Ами не. Аз тази година не получих моя партикулярен подарък. Това е просто потресаващо. Ето виждате за какво става въпрос. Аз не си измислям, не правя някаква фикция в момента. Петя не е получила своят персонален, партикулярен подарък за Коледа. Колкото и тъжно да е това. Всъщност проблема произлиза, той проистича като течност, проистича от това, че вече с години местната община упорито отказва да построи комини, да инсталира коминни устройства на дърветата в тази гора, което лично за мен, като човек, като политик, като общественик, това за мен лично е нехайство на общината. Положението обаче не винаги е било такова. Имало е времена, в които е имало комини в гората. През 20-те години на миналия век, знаете го, 20 век, в тази гора са били инсталирани десетки комини наистина, коминни устройства. Това са турски комини, внос от Турция, от Анадола, фабрикувани, изработени в Измир. Оттам са прекарани, транспортирани през Босфора, през Дарданелите и оттам вече са доставени до подателите на поръчката, чрез малки камионетки са били докарани тук. Тези комини обаче са изживели със своето време и са били премахнати, разрушени дори и деинсталирани. Това ще се запитате защо се е случило, след като е имало вече изградени комини, защо да се премахат тези комини. Това се случва, дами и господа, при тоталитарния режим на Тодор Живков, през така наречения възродителен процес. Тогава тоталитарната власт, тъй като тези комини са турски комини, те са били учтиво помолени да си сменят имената, да се прекръстят на български комини. Но тъй като те отказват, но там нататък те са заклеймени като политически врагове на режима, като дисиденти. И оттам нататък следват над тях посегателства, следват похищения, следват дори и политически убийства на комини, колкото изненадващо да е това. Но от цялата тази работа, кой да страда? Страдат бедните животинки в тази гора. Затова сега тук сме се събрали с тази катерица, за да ви призовем за нещо. Така и така протестираме за всякакви безмислици и маловажни въпроси, като например свалянето на правителството. Някакви си известни непознати студенти окупирали там университета и протестират. Други пък природозащитници протестират за опазването на националните паркове. Разни такива простоти и безмислици, които за мен лично нямат никакъв смисъл. Ако искаме да вложим нашите усилия в нещо смислено, ако сме истински природозащитници, истински инвироменталисти, дори го погледнете, трябва да погледнем именно този казуса на животинките в тази гора. Аз предлагам да се създаде една петиция, такава подписка, в която ясно и точно да се заяви на управляващите, че вече е нетърпимо животните в тази гора да не получават всяка година подаръци от дядо Коледа. Това е да не получават една краставица, дори вземете. Краставичка.
трябвало да се построяват всяка година, както се строят магистрали, така пропорционално да се строят и комини в горите. Петя, ако има една такава петиция за комините в горите, ти лично ще се подпишеш ли? Да, ще се подпиша. Аз лично гласувам с две ръце и с две краставици за спасяването на животинките и за построяване на комини в горите.